Здравейте, знам, че не ме виждате, само че ще видите днес съм на зарядно, заради това да се знае колко ще ме виждате. И да, накъсяваме след малко яйце, да, и може след определено време да спрем. Сега съм с Едгар, той ми е най-добър, на 11 сливаво ми е. Ще играем соло. Както виждате, не съм най-развития. Ако ме питате, има 2 легендари звезди направени вече. Легендари яйца, да, обърках се. Имам зеления бъс и сега ще събирам бокла за червения. И да започваме да ги бием.